Какви? Здрави! Какво става? Как си? Снежанка? Снежанка ли си? Пуканка си ти? Пуканка! Какво правиш? Оставили сте да чакаш? Да? Скоро ще дойде, не знам. Мога да ти правя само компания. Докато го няма стопанина, да. Не, каква си пуканка. Ой, бози, хипоалергенна. Да. Направо играчка. Ох. Малко безплатна чесотка за тебе, винаги. Иудо! Ой, какво галювно. Какво галювно и красиво кученце. С една палмичка на дупето. Да. Скоро ще дойде. Мога само малко да те поуспокоя, нямам какво друго да ти дам. То не е хубаво на чуждо куче да се дава каквото и да е. Но мога и така да ти оправя трешката, да те почешам. Да не скучаеш, да не страдаш розов нос. Айде. Кажи, че си по-добре. Там ли? Дай. Не ти е удобно тук ми. Какво съм е бързале като някоя никаквица. Не си никаквица. Ти си принцеса. Добре.